Какво ста, хора? Аз съм Гого и сега играем в Forever Alone Survival с... Мен, Да, и сега съм в минута. И си чеше тъшака. мислям да си направим къщата. Диаманти, мадафака! Сириус, намери диаманти. Да идвам ли с Айрон кирката? Не, аз имам дъма яя. 4 диаманта плюс горните 3, 7. Рано назове, каквото сме. И сега ги мятам в една лава диамантите. Мятай. Как ги мяташ, я ще метна в лава. Ще направя най-тъпото нещо, ще си пусна фов. Рано те. Оста крало. Сърбу. Гласът ти се е поправил, голд намерих. Браво. Шест. Голда. Освен за голден ябълки. Така, хора, извинявам се, че днеска нямаше епизод, но през цялото време спах, защото ме болеше главата. Ти още ли си болен? Не, аз вече не съм, а се бихме с един. И той мина по-лоша, с кръв от носа. Барадбата ми е дит. Аз копам с дъмъкир. Брате. Намери ли обсидиан за... Не, брат, аз чувам лава, обаче никъде нямам. Бръгам напред съм. Добре. Ще някога ще излезе. Който иска да се чукаме да ми звънне. Добре, ама... Аз ще чукам, нали се сещаш? Не. И на мен, и само момичета. Да уточним. Щом ще ме чукаш, значи си гей. Аз се възикам с те. Само момичета приемам. Вчера не говори, защото... Ама с големи цици. Вчера не говори, защото брат ми пищеше. Това кой епизод е на Forever Alone Survival? 5 и 6. Ама гъле, научавай се да... от всякакви наредата до край, не да минавам да ги събирам по тебе. Не съм ги секала, аз ги сека цели. Не съм аз. Не се че огромни дървета. Сега е времето да ви напомня да се абонирате, защото ще помогнете както на нас, така и на вас. Защото
ние ще станем по-известни, а вие ще следите клиповете. Али така? Заглушавам. Добре. Нахуване. Бъде ще отглушиш ли пак? Имам 2 стака и 4 олкулт. Не обработен. Пълно ми е чисто в тебе. Той слагал картини по... Има картини в мината. Ладно. Мала шелтъра и ще виж. Нагоре са. Айрона е тук. Имаме един стак и нещо айрон. Голд. Значи може да ме купая. Обсидиан. Да, знам къде ще намерим обсидиан. Seeds. Окей, ходи там. Ще направя ферма. Не, имаме ферма всъщност. Забравих бе тебе. Тя къде се намираш? Да, довиждаме хора, аз бях Макс, тук с мен беше Гого. Абонирайте се, лайкнете клипа, споделете с приятели и да.